какво ста, хора? Ето ми е от миналия лайф базата в фалшива. 6-7 ми е най-добър. Един бърз лайф. Показвам ви базата. Да разгледаме на другите. Добре, този има 6-7, окей! Ще се забъгнали и аз може да влизам в базите. Изчайте. Ето е, хора. Финалната ми база. 6-7. Yes, my examined 2 пъти. Есук се кола 1 път. Job Sahur 1 път. 1 път No my examined. 4 пъти Yes examined. Yes my examined. 1 път Тралеледони. И 1 път 6-7. Това е. Има апдейт. Ау, нормално стробери. No. Разясни. Добре, 6-7 се е в безопасно. Los Chicleteiras. Тя ще се постоя тук. Стробери елефант, ето го. Strawberry elephant. La grande combinazione. Los combinaciones. Грепос медузи. Corn sahur. Tralaledon. Los bros. Тя се кара за Лос Броси за Тралеледони. Strawberry elephant. Траме Лос Броси. Какво ме удари, бе? Пишкиш? Едно. Пътеките. Никой няма да ми допре базата. 6-7. Искате ли за вас да си продам 6-7? И то норма. Пишете долу в коментарите, защото лайв стрима ще бъде качен. Tang keletang. Tung sahur. Tung sahur. Cadorilla. Tung sahur. Tung sahur. Tung sahur. Extinct la gran. Los hotspotcitos. Лека. Los Chicleteiras. Вие хора, сега си кажете, че са кефи ще имаш 6-7.
Не се кефя. Буквално точно обратното. Кефя, че имам база с секрети, но не, че имам Six 7. Six 7 просто ми е любимия брейнерът. И Lost Six 7 също ще го имам. Ще го крафтна. Вие ще кажете, то е лесно в фалшивата, дай в истинската. В истинската също е лесно. Защото че трябва няколко сиксела, но мене са ми уредени. Нямам ги в моя бейс, но моят приятел, който никога не се заключва бейса, ги има. И да, хиперно. Взех нуклеаро диносауро без да искам, но сега ще го продам. Продавам. Значи пак повтарям. Един тралеледони, 4 Yes My Examen, един Six 7, една Есуксекола, един Джоб и един No My Examen. Това ми е базата. Лефа. Ще качен. Добре. Това открадна ли го? То не открадна стrawberry. Така, това е добре. Voice chat. Искам voice chat-а. Добре. Treno Struzzo Turbo 4000. Влиза то. Добре, каква тая? Някаква страна ми пише в Snapchat. Каква си че ме? О, фраго, ла. Strawberry Elephant. Dragon Cannelloni. Lucky Block. Фраго, ла. L'Assis. Nice. Колко време става? 8 минути. Tic-Tac Sahur. Маста. Chakeki. Ще я взема. Да продам. Чакеки ще го продам. Фраго ла намислял. И не си продах. И No My Examen. Extinct Tralalelo. Yes. Зомби тралала. Ще много... Да, маса. На това ще му е открадна. Лека че бе. Искаш да ме лукнеш, да ми крадеш Six 7, бе, наливай. Искаш да ми крадеш Six 7, но няма да ми го постигнете. В миналия стрим го взех и няма го загубя на нищо. За нищо на света. И за фраго ла, и за стrawberry елефант. О, 100 трилиона. Хора, ще направя гивъуей. В този гивъуей ще дам кар, кур,
Extinct la grande. Така, в тази игра дайте си юсернеймите. Моя Ивко 12306. Bananita Dolfinita. Sahur. Lucky Block. Mariachi Corazoni. Mariachi Corazoni. Mariachi Corazoni. Cellularcini Viciosini. Къде е там Мариечко? L'Assis. Mariachi Corazoni. Hot Hotspot. Мариачи Corazoni. Ако видеото ми е харесало, ако лайфа ми е харесал и ако хора сте го изпуснали, няма значение, ще бъде качен и ай чао, защото беше ще ми се отключи всеки момент. Хай чао.